Под видеото за безпрецедентното бъдеще, което се очертава, имаше много интересни и смислени коментари. Затова днес ви каня да продължим темата и да обсъдим как да се погрижим за себе си не само в духовния, но и в физически план в предстоящите безпрецедентни години. Различни финансисти и експерти ни съветват да инвестираме в злато, русенско варено в мазето, казани за производство на домашна ракия за размяна, и това наистина звучи сериозно. Но да си представим един простичък сценарий. Да кажем, че под възглавницата си имате златно кюлче. Междувременно онлайн банкирането спира да работи. Картата ви просто се превръща в парче пластмаса, дигиталните пари не функционират и банките са затворени. И така в тази ситуация вие сте принудени да отидете при съседа си, който има чувал с картофи, и да му кажете: братко, дай да направим една трампа. Аз имам кюлче от половин килограм злато. Трябват ми няколко килограма картофи. И тогава реалността ви поставя един нерешим въпрос. Как точно ще отлюспите необходимото количество златен прах, колкото за една супа? Така стигаме до едно понятие, което на английски е сенчеста ликвидност, т.е. паралелни пари. Те не са нещо, което върви скъпо на борсата, а нещо, което човек е готов да даде за каша и хляб, за топлина, за една цигара или за антибиотик. Точно тук и сега, без сървъри и без алгоритми. Да видим кои вещи и кои артикули могат да функционират като пари в наше време. Златото винаги е било ценен актив от дълбока древност. То е оцеляло след империи, хиперинфлации и военни фалити. Но във всяка криза се появява един и същи закон, който можем да формулираме последният начин. Реалният курс на парите е крайно несправедлив по време на криза. При всяка обсада от познатата ни история, брачни хълки, семейни накити и сребърни прибори за хранене са били разменяни за хляб, картофи и парче месо. Номинално златото е по-ценно от всичко, но в времена на глад неговата стойност се променя, защото животът е по-могъщ от фондовия пазар. Запомнете това. И изследванията за това как обществата се държат в дълбока криза показват същото. Когато официалната валута се срине, хората прибягват до бартер и черният пазар, където цените се определят не от теорията, а от отчаянието. В следвоенна Германия, например, от 1945 до 1948 година, официалната немска марка се обезценява жестоко. Икономиката е разрушена. Хората преминават към цигарена икономика. Това е моментът, в който цигарите се превръщат едновременно в разменна единица, разчетна такава, и средство за съхранение на стойност. Съществуват класически описания на лагери за военнопленници, където цените на хляба, маслото и услугите са се измервали в цигари. А валутните курсове, обявени по стените, не били валутни курсове, както в нормално време, а по-скоро еквивалент на продукти в цигари. Заключението е доста неприятно. Златото и официалните валути могат да запазят стойността си на хартия, но да изгубят ликвидност на практика. Това важи с пълна сила, ако достъпът чрез банка, сейф и контролиран пазар е затруднен. Ако имате кюлче злато в сейфа и банката е санкционирана, замразена или просто е затворила врати по някаква причина, то това кюлче спрямо вашия живот е временно безполезно. И това е капанът на хартиените илюзии. Активът съществува, но няма достъп до него. Но да не се ровим толкова назад в миналото. Да погледнем към бъдещето и цифровите пари.
Централните банки по света ускориха експериментите си с цифровите валути. Според различни данни, по-голямата част от тях вече тестват или проектират така наречените CBDC. Мнозина открито казват, че ги виждат като заместител на паричните средства при плащанията на дребно и като начин за по-добър контрол на паричните потоци. Международният валутен фонд обсъжда сценарии, при които CBDC се превръщат в ключов елемент от платежната система, а транзакциите все по-често се наблюдават онлайн. Ключовите свойства на програмируемите пари, както се обсъжда от регулаторите, са възможността за задаване на ограничения върху суми, категории продукти и региони. Това означава по-прецизен, базиран на санкции контрол и теоретична възможност за целенасочени мерки, вариращи от субсидии до замразяване на сметки. Да преведем това на човешки език. Ако дигиталният долар, евро или която и да е друга дигитална валута не може да бъде изразходвана за неодобрени стоки от контрагенти или незаконно чрез нелегален обмен, тогава ви е необходимо нещо, което не изисква разрешение от сървъра. Тук влиза в действие концепцията за тихите или немите пари. Неща, които имат присъща стойност, разпознаваеми са за повечето хора, делят се на малки части, имат дълъг срок на годност и се разпространяват легално или полулегално извън дигиталните портали. Тук не става въпрос за отклоняване от закона, а за наличието на слой стойност, който няма да бъде залечен от една единствена актуализация на Централната банка или в мобилното приложение. Например, малки сребърни или медни монети, като средство за размяна. Златното кюлче изглежда много красиво, особено ако е картинка от инвестиционна брошура. Но в живия живот и реалната размяна хората нямат нужда от 100 грама злато, не дай Боже повече, а от еквивалента на 1 или 2 дни или най-много няколко седмици оцеляване, т.е. храна, гориво, лекарства. Историята показва, че при кризи или, например, в бежанските лагери, малките кюлчета вършат работа, тъй като са лесно разбираеми единици. В същите тези лагери за военнопленници и след военните черни пазари, цигарите или шоколадът са служили като идеална монета. Те са можели да бъдат разменени за хляб, подстригване или някаква друга услуга. Но за физическата икономика на 26-та година това биха могли да бъдат малки сребърни монети, бели пари за черни дни, както неотдавна обясни професор Красимир Петров. Или пък малки медни и никелови монети, които всеки разпознава. Може би дори някои видове обикновени метали, които са лесни за продажба или размяна. Важното тук не е номиналната стойност, а леснотата на размяна. 10 до 20 малки единици в обращение са по-добри от едно голямо кюлче, което не можете да размените без огромна отстъпка и риск. Енергията в джоба ви, пауърбанки, гориво, автономност. Във всяка кризисна икономика енергията се превръща в една от най-ключовите валути. Гориво за генератора, газ за печката, електричество за зареждане на комуникационни устройства и инструменти. Енергията в джоба ви включва висококачествени батерии, малки слънчеви панели, консумативи за отопление и готвене като мини-газови бутилки, твърдо гориво и консуматив за печка. Защо това също се счита за един вид разменни пари? Защото когато истинските пари не работят, достъпът до топлина и светлина се превръща в източник на напрежение. А тези, които имат стабилен източник на енергия или ресурси за генерирането й, получават колосален бонус за преговори.
Трета особено ценна категория са антибиотиците и лекарствата, като ултраценен ресурс. По време на войни, епидемии и продължителни кризи, лекарствата се превръщат в свръхценна стока. Има недостиг, логистиката се проваля, а официалното разпространение се осъществява централизирано или чрез някакви строги вериги за доставки. В този момент домашната аптечка престава да бъде просто нещо за всеки случай и се превръща в колекция от високо ликвидни стоки. Те включват основни антибиотици, стига да са законни, болкоуспокояващи, превръзки, антисептици и лекарства за хронични заболявания. В редица конфликти и кризи лекарствата се използват ефективно като валута. Хората са готови да плащат за тях с храна, гориво, дрехи. Тук особено важно е да се спазват законите и здравият разум. Говорим за разумни запаси от това, без което вашето семейство, близките и околните не могат да оцелеят. Стигаме до един често недоглеждан актив – инструменти и резервни части. Много бързо забравихме, че способността да поправиш, да ремонтираш нещо означава ликвидност. По време на криза всеки майстор, който умее да ремонтира, да строи, да поправя неща, бързо се превръща в ключов играч в паралелната икономика. Висококачественият набор от инструменти е едновременно вашият личен капитал за оцеляване, защото няма да сте уязвими към каквато и да е повреда, а ще бъде и вашият, така да се каже, банкомат. Това означава, че ще можете да обмените ремонта срещу храна, лекарства, услуги. Един стар инструмент от соца, който ще надживее 3 поколения китайски отвертки в тази реалност, всъщност би могъл да струва една инвестиционна монета. Защото монетата просто лежи и трупа прах, а инструментът работи и осигурява храна. Така стигаме до една доста противоречива категория. Валутата на порока – алкохол, тютюн и други човешки слабости. Независимо дали ни харесва или не, тези неща исторически са били сред най-стабилните валути в сивата икономика. Има безброй примери за тъжната история на Homo sapiens, когато цигарите са се превръщали в истински пари. С тях са се купували хляб, услуги и допълнителни дажби. В следвоенна Германия цигарите и кафето са били основата на черния пазар, където хората оцелявали, докато официалната марка била неактивна. Забраната само усилва тази им роля. Забраната за алкохол в САЩ, сухия режим, не доведе до трезвеност, а до възход на престъпна индустрия. И колкото по-труден е достъпът до този продукт, толкова по-висока е стойността му на черния пазар. Това със сигурност не е призив да се купува наред. Осъзнавайте трезво, че във всяка стресирана система валутата на лошите навици остава ликвидна, защото хората не престават да са си хора. Историята на кризите и черните пазари ни учи на едно. В момент на шок няма справедлив валутен курс. Когато парите се сринат и бартерът, разменната търговия вземе превес, валутният курс се определя от степента на страх, която човек изпитва, и степента на сигурност, която изпитва друг. Следователно, размяната на брачни хълки за хляб не е аномалия, а модел. Човекът с хляб контролира достъпа до живот, докато човекът с хълка контролира достъпа до статус, който е временно безполезен. И така, как да си изградите свой собствен защитен фонд и как да не станете жертва. На първо място, не разчитайте само на един актив. Ако имате само злато, вие сте принудени да го размените на чужди условия. Ако имате само криптовалута, ще се молите за фиатни пари от борсата, а ако имате само пари в брой, ще наблюдавате как се обезценяват.
Важно е също така да разделите своя ликвиден фонд на слоеве, т.е. малко пари в брой, малко глупости, т.е. метали, цигари, гориво, аптечка, инструменти, шоколад и накрая ценни хранителни запаси и умения, които могат бързо да се монетизират. Обмените само в мрежа на доверени източници, а не с когото и да било. Историята показва, че колкото по-тежка е кризата, толкова по-висок е рискът от насилие, измама, манипулация на черния пазар. Местната общност, познатите, съседите, малкият кръг приятели, така наречен доверен кръг, е много по-безопасна среда за бартерна икономика, отколкото сивия пазар. И така, да изведем основните моменти. През 26-та година ликвидността не е просто приложение, а това, което човек е готов да размени за храна, топлина, здраве и навици. Тук и сега, ако сървърът не работи. Цифровите пари и дигиталната трансформация на плащанията създават свят, в който все повече транзакции се обработват чрез програмируеми шлюзове с възможност за задаване на лимити, блокове и филтри. Златото и официалните активи остават важни, разбира се, но сами по себе си не решават проблема с достъпа. Без съответната инфраструктура за обмяна, вашите кюлчета или сметка са просто цифрички. Затова пък енергията, лекарствата, инструментите, валутата на лошите навици, уменията и мрежата от хора, желащи да ги обменят, са ценен актив. Но коя е валутата на хаоса в крайна сметка, ще попитате вие? Човек е склонен да вярва, че ще намери единствения перфектен актив за спасяване. Вчера това беше доларът, днес е златото, утре биткоин, в други ден идеалният набор от паралелна ликвидност. Но историята на парите и кризите ни учи на друго. Не обектът спасява, а архитектурата. Когато официалните пари се разпадат, когато цифровите пари се трансформират от удобна технология в инструмент за финопотисничество, когато банките и платформите се превърнат в портали, а не в партньори, не оцелява този с най-правилния актив, а този, който има пари в брой, ценни навици и надежден кръг от приятели. В заключение, целта на видеото не беше да всява шок и ужас или пък да ви подтикне да се презапасявате, а да се замислите. Ако парите станат напълно дигитални утре, на кого бихте могли да се обадите? Какво бихте могли да предложите? И как бихте могли да платите без да искате разрешение от сървъра? Бъдете здрави и разумни и споделете вие кой актив смятате за най-надежден през 2026. Благодаря ви.